Трябва ли нещата да се случват по този начин? Търсенето на подходящ плъзгащ лагер може да бъде доста трудно. След като сте разгледали продуктите на различните производители, може в крайна сметка да се окаже, че необходимите размери дори не съществуват. Последва запитване и чакане за правилна оферта. За да решим този проблем, разширихме онлайн магазина на Nigo с допълнителни функционалности. Какво обаче означава това? Ако попаднете в задънена улица и не можем да намерим подходящото решение от нашия каталог, веднага ще ви предложим алтернатива спрямо търсенето ви. Това включва решения от различни производствени процеси, като 3D принтиране, машинно обработване и дори шприцване. Нашият нов онлайн магазин ви предлага следните 3 предимства. Първо, бързи филтри и опции за търсене. Второ, няма задънени улици в конфигурацията на компонентите. И трето, получавате всички цени и срокове с един поглед и можете да решите веднага. Попитайте, кликнете върху връзката.